Включваме се от 388 км в Кресненското дефиле на републикански път 1.1, където в момента превантивно се осъществяват дейности по обрушване на скали. След като тази сутрин се активизира поредното срутище по пътя, където имаме поставени колчета. Това са 60 км между Симитли и Кресна. Тези дейности се извършват с цел да се предотврати по-нататъчното падане или срутване на камъни, тъй като в следващите дни се очакват обилни дъждове, което може да се превърне причина за отново за активизиране на такива падания на камъни, което, виждате, сериозно затруднява движението. В момента и в двете посоки движението е спряно, регулира се от пътна полиция, като задръжката в трафика или задръстването е около 2 км в двете посоки. Виждаме, че шофьорите са доста нетърпеливи и предприемат известни нарушения, но за съжаление трябва да останат на място и да изчакат, защото няма как да преминат тук през блокадата с падналите камъни. Имам призив към всички пътуващи тук по дефилето да карат с повишено внимание. Може да има навсякъде такива паднали камъни по платното за движение, да не бързат. Когато се затваря движението, да има търпението да изчакат, за да може да се разчисти, както е сега в момента, ако има още такива срутища. Бъдете внимателни и имайте търпение.